Снимаш и бе. И си беше еднъж Влажо, разбираш. И он... Времето беше за дини, на време беше дини. Тук имаше... Колко беше 30 декара? 3 хектара, бате, дини бяла. Арна, ма дините, но лето, бате, не била пластман, нема, бате, 5 денара пара, нема, нищо, kao циган, просто ще тамо. А викам, вижте, ке, сядам чушки, ке сядам. Нема екзистенция, викам, деца, 10 деца имам дома. Бълдъзата, она, не е така, сака пръстен, сака, оно, есте курда сака, ама, не е то, разбираш. И така, ние сега, за днеска Македония на вода дереджи дойде, вате. Чушки, френки, ще думи за нари ги вземеш кила, чушките ги продаваш, ти станеш богат. А не, ке одам, ке работам в конфекция. Не бива, не работам. Тук гледаш, мафия, гледай. Поле, уживанция. Нема шо. А иначе, бълдъската, бълшо за бълдъска ме кажем, она особено, много здрава пичка, она мисли дека златна пичка има, ама нема златна пичка. Кажи, това те. Ама он не я дава да му имам брачетка му да му ева. От една страна, не е от тук шо е тая. Натка ли бе, натка? Натка. Натка ке евам. И пет ли му бава брачетка, ама от една и он страна има. Какво се викше? Бог да просто мъжисти.